Ето, приятели мои, обедна дрямка в общинския приют. Цари тишина и спокойствие. Рико бразилеца прохърква, сигурно сънува някои отминали дни в Бразилия. Има тук един много красив и голям, широк, просторен двор, където могат да се разхождат и да се играят на воля. Сега ще ви покажа и втората част на комплекса. Това е така наречената лятна градина. Аз така си я наричам. Тук в момента имаме 21 кучета, включително майката с двете бебета. Виждате, цари тишина и спокойствие. Сара, какво правиш? Ти си добре? Кучетата са добре нахранени винаги, имат вода и се чувстват спокойни, щастливи. Както виждате, клетките са големи, имат достатъчно пространство. Това е така наречената лятна градина. Сега ще ви покажа втората част на този курортен комплекс за кучета, която за сега втора част е незаселена. Отново има широки пространства, оградена площадка за игра, тренировка и дресировка на кученца. Ето я. И така. Както виждате, нашите кученца са щастливи, спокойни, винаги добре нахранени и напоени. Няма да е лошо да намерим някой доброволец с косачка. Има нужда от малко окосяване на тази не много голяма, но достатъчно просторна тревна площ. Или ще се наложи да предложа на колегите от общината, дето я вършат тази работа, една бутилка черен етикет Джак Даниелс или може би Дъмпъл. Мисля, че тогава с проблема ще се реши много бързо. Ако има доброволци с косачки, нека се свържат с мен. Пак ще видим за черния етикет и колко години ще е уискито. И сега ще ви покажа и долната част. Както виждате, имаме видеонаблюдение, което ни помага по всяко време да следим какво става. Имаме красива природа. Ето предната част на приюта. Отново алеи. Това е портала, където ще посрещаме доброволци с гранулки. И може и суджуци. С суджуци. Това е задната част. Втората, долната част на комплекса. Това не е затвор за кучета, както някои хора коментират. Това е 5-звезден хотел. И тук непосредствено срещу портала имаме операционна с оборудване за ветеринарни лекари. Всичко необходимо. И общо взето, това е един бърз поглед върху комплекса. Общински приют за безстопанствени животни на община Омуртаг. Аз съм Борис Алексиев и ви очаквам всеки ден или когато общината
ще публикува на страницата какви са условията за осиновяване, посрещане на гости. Но и преди да ги публикува, ще се радвам да видя на портала усмихнати, добри хора с гранули. Може и с суджуци, както вече казах. Лек и успешен ден, приятели! И както вече ви казах, приюта напълно отговаря на всякакви европейски изисквания. Хидрофори, 4 тона, топла вода, тоалетна, баня, хладилника ще ви покажа сега. Хладилник, фризер. Ето това е хладилника на гледача. В момента малко празен. Има един сандвич за мен и кремвирши за сприятеляване с кученцата. Би било добре да се понапълнява. Има още доста време до заплата. Челопоте книжки. Как се хващат малко. Челопоте книжки. Как се хващат малки сиви мишки. Какво стана, бе? Сега... Челопуче, книжки. Как се стрижат? Те са овци. Овчички. Абе, агнета. Агънце. Заблеяло ми агънце. В момини борове. Май не вижте. Рико от Порто Рико. Рико. Рико, така е. Рико, бразилец. Ето е веселото семейство. Коки. Бордър коли. Малка, неустановена за сега, черна игрива порода. Малките ги няма, май сега спът. Къде са малките, бе? Малките са се покрили някъде. Коле. Адашко. Ай. Коки. Хайде, играйте си. Малкия, най-малкият член. Има още едно, ама са кри. Коли. Сега, скъпи приятели, ви представям най-добрата майка на света. С две малки бебета. Здрасти! Няма да ти преча, само искам да те покажа на хората. Най-добрата майка на света. Така си пази децата. Мамо! Чао! Баро! Това е най-новия ни гост. Уникално, тихо, скромно, барачи. Като казвам барак, казвам, че е наистина барак. Баро! В началото беше малко изплашено. Откакто е дошло при нас преди няколко дена, не съм го чувал да каже баф. Скромно, опитомено, домашно кученце, не знам как е попаднало, но си личи, че е домашно. Културно, тихичко, плашливо даже малко, докато порасне. Баро, бараците не са от плашливите породи, приятелче.
свикна вече с нас. Баро, Баро, Баро. Началото малко ме ръмжеше, ама един кремвирш създава много крепки изплотени връзки. Това е Баро, свободен за осиновяване, защото мястото му определено не е в приюта, а е в някое домашно семейство, любящо. Баро, ще ти намерим ли някоя кака или някой детенци, който да се грижи за тебе? Тихо куче, подходящо и за апартамент. За няколко дена не съм го чул да каже бах. Приятелю, лягай да спиш, да почиваш. И клетка номер 2. Клетка номер 2 са нашите дами. Дамския отбор. Това е Джастин. Джастин. Страхлива, боязлива и добродушна. Това е Лиска. И сега ще видим Бети. Бети. Гига бейби, Бети. Спинкаш ли? Това е Бети, черната Бети. И така, това беше клетка номер 2 с дамите. Общо взето, всички са тихи, щастливи, спокойни. Клетките са големи, съответстват напълно на всички европейски изисквания за хуманност. И плюс това те не се стоят само в клетките, редовно ги пускам да се разхождат навън. И сега ще ви запозная с клетка номер 1, мъжкия отбор. И дами и господа, клетка номер 1, екип Алфа, машкари. Малко са дивичките с кученца, обаче скоро ето един териер. Един красив териер женски. Скромен, тихичък, обича да стои обикновено върху покривите на колипката. Ричи. Това е нашия приятел Ричи. Ричи, какво правиш, моето момче? И той е малко своенравен, лесно се пали, джавка, обаче лидера в това отношение е Ръбъл. Ръбъл или Ръбльо. Ръбльо. Кажи здрасти. Ръбльо. Сега го мързи да джавка. Черната Бети. Здрасти. Лягай да спиш, лягай. Сега е време за почивка. Ръбльо. Кажи мър. Ръбльо. Станчо. Адаш. Какво беше ти, Адашко? Това е Адаша, Боби. Боби. Му. Айди, хоп. Адашко. И клетка номер 2. Самотния войн. И сам война е войн. Здравей, приятелю. Какво правиш? Има много интересен навик и като си играй с мене, сякаш символично хапе. И това може да плаши много хора, но той не стиска. Само си играй. Проява на обич. Това е. Ще оплашиш някого така. И играеш си. Айди. Приятелю. Няма лошо куче, има лоши стопани. И разбира се, моята приятелка Сара. Женско детенце Алабай. Сара, ела тук, моето момиче. Ела, моето момиче. Ела. Какво бъдеш, мамо? Меченце. Меченцето мито. Какво правиш? Това е Сара. Сара,
После ще те разхождам, после. После, мамо. Чакай, после.